има една тема, която не се отваря от политкоректност и честно казано ми е малко странно и особено когато говорим за суверенни независими държави в наше време, тъй като огромна част от държавите в Централна и Източна Европа са създадени с определена цел и в момента е много трудно да кажем, че са суверенни и независими. Преди да започна, искам да ви помоля да се абонирате за канала, тъй като голяма част от вас следят видеята, но не са се абонирали. Абонирайте се, защото по този начин ще помогнете той да се развива. Сега, самия термин суверенна държава, независима държава, мисля, че се използва прекомерно и постоянно се налага, стига някоя държава да има на картата. На практика ние казваме, че е суверенна и независима. Сами разбирате, че когато погледнем историята, това далеч не е така. Това далеч не е така и руслото на историята показва, че има буферни държави, държави пионки, на английски puppet states. Така че мисля, че трябва да наричаме нещата както са. Сега. По-конкретно искам да се спра тук на Балканите, защото ние сме тук на Балканите и в крайна сметка да си кажем честно защо са създадени държавите на Балканите през 19 век. Дали от силното желание на народите да се освободят, приемаме от една страна, че е така, но можем ли да приемем, че няма нищо друго зад това? Защо великите сили ще удостоят с тази чест да застанат зад гърци, българи, сърби, румънци и да не очакват нищо друго и да нямат други желания зад всичко това. Разбира се, основният план тук, казвам тези неща, защото те касаят и днешната реалност. Основното нещо е, че тогава през 19 век трябва да се раздроби и стласка Османската империя. Това е изключително удобно под потемост с това, че българите, сърбите, румънците, гърците, черногорците искат да се откъснат от Османската империя. Просто два паралела, които вървят така прекрасно ръка за ръка. Това нещо създава сериозни обвързаности на държавите от Балканите, още от самото им създаване с въпросните велики сили. Разбира се, по наше отношение ние знаем за това, което се случва, как Русия идва, побеждава, ние се освобождаваме и след това имаме Царство България, по-късно република и така нататък. Същото нещо важи и за останалите държави. Изключително голям интерес Гърция да бъде отделна държава от Османската империя, гърците да има собствена държава по-точно, имат Великобритания, имат и Франция, не случайно. Те помагат и толкова усилено за борбата срещу Османската империя. Да не говорим, че тогава помагат дори и руснаците на Гърция. Голяма част от гръцките офицери всъщност са обучавани в Русия. В Одеса има останало така като музей една къща на Филики Етерия. Това е освободителното движение на Гърция. И там се събирали, дискутирали са плановете, съответно са обучавали и така нататък. И след това са минали през Дунава и са влезли в Гърция, където е избухнало въстанието, което продължава 8 години. Та обвързаностите на Гърция конкретно, тук не мисля, че има нужда да преповтарям нашата българска история, тъй като мисля, че всички, които следят канала, я знаят достатъчно добре. Но понеже за България някакси много неща се говорят, които не са достатъчно уместни, искам малко да изясня нещата за нашите съседи. Та, относно Гърция, зависимостта започват още от там. Това е, разбирате, изключително важно конкретно за Великобритания, тъй като тя като една морска сила вижда изключително сериозен потенциал в една Гърция. Това е шанс за Великобритания да контролира кое? Проливите, разбира се, Босфора и Дарданелите, което от своя страна контрастира на желанията на коя велика сила? На Русия, която има същите желания да контролира Босфора и Дарданелите, защото на практика по това време, да си кажем честно, не дори и в наши дни, контролирайки Босфора и Дарданелите, означава, че контролирате Черно море. Оттам вече имате достъп до, сами разбирате колко градове, територии и така нататък. Така че това е по отношение на Гърция. Сега Франция се заиграва изключително така сериозно на Балканите, Австро-Унгария също, като Франция оказва съществена помощ на Румъния, за да се появи на картата, докато Австро-Унгария е тази, която подкрепя Сърбия. Това е нещо, което много често не се споменава. Може би просто не съм срещал да се говори достатъчно за отношенията между Австро-Унгария и Сърбия, различни от тези, които познаваме в периода на Първата световна война, но истината е, че именно Австро-Унгария оказва сериозна помощ на Сърбия. На Сърбия да се
противопостави на Османската империя, битката между Османската империя и Австро-Унгария през вековете, между Османската империя и Австрия, по-късно Австро-Унгария, през вековете е изключително динамична, постоянно има битка за територия, постоянно има сражения. Самия Белград на практика на няколко пъти минава в австрийско владение, няколко пъти в османско. Това нещо, сами разбирате, че създава някакви обвързаности между сърбите и австрийците. Всички тези държави, които ви казах, и Гърция, и Сърбия, и Румъния, всичките са имали нужда от помощ и са получили помощ, без която те не са могли да се освободят по това време. Евентуално подобен развой на събитията с, така да кажем, по-независим характер е можело да следва по време на Първата световна война, евентуално, когато Османската империя да бъде притисната от великите сили директно и тогава да се отцепят въпросните държави, но сега в историята няма код, така че да не хипотезирам прекалено. Нещо друго по въпроса, конкретно за България, има едно говорене, че ние последни сме се освободили. И това се обвързва с това, че не е имало достатъчно характер, не е имало достатъчно желание, воля, желание за свобода и така нататък. Истината е следната. България по това време се явява най-многочисления народ на Балканите. Другото, което е изключително важно, е, че всички останали, когато погледнете карта, всички останали народи, румънци, сърби, гърци и така нататък, всичките се намират в периферията на Османската империя. Тоест, когато една империя започне да се разпада, вие разбирате, че тя започва да се свива отвън навътре. Няма процес, който империята да се разпада отвътре. Ако има такъв процес, вие сами разбирате, че тук говорим за тотален крах на цялата държавност в пълния смисъл. Да, именно заради това, първо, че България е изключително важна, да не говорим за Тракия, която е изхранвала Османската империя. Българският народ е най-многочислен и отделно се намира в сърцевината на Османската империя, на практика изключително близо до Истанбул. Та, ето това трябва да се вземе под внимание и по този начин, според мен, да се изговарят нещата, а не да се говори за някаква безхарактерност, защото, извинявайте, много по-лесно е ти да получиш независимост, когато от другата страна стоя на Австро-Унгария или Русия или британските кораби. Считам, че с подобна подкрепа на подобни велики сили нещата е доста по-лесно да се случат. Когато си буквално затворен, обграден си във всеки смисъл, нямаш външна помощ. Това е истината. Когато пресечеш българското землище, ти отиваш отново в Османската империя. Именно това е трудното по отношение на българския въпрос. Именно заради това българския въпрос е отлаган. И именно заради това не е разрешаван толкова време. Защото е бил най-сложен от всички балкански въпроси. Да, това нещо дава отражение в наши дни. И тези зависимости под една или друга форма са пренесени през годините и Балканите, за съжаление, въобще не говоря тук само за България, както виждате, Балканите в зародиш са обвити в обвързаности, така че е много трудно по отношение на Балканите да говорим за независими и суверени държави. Да не говорим, че ако разгледаме една Централна Европа, ще видим подобни сходства, но тъй като темата ще е различна и ще отнемем повече време, ще приключа до тук. Ако това, което правя ви харесва, може да подкрепите канала, като се абонирате. За допълнителна подкрепа знаете, че може да го направите, като станете членове на канала или членове на Patreon. Благодаря още веднъж на всички, които ме изслушаха и до следващия път.